Здравейте отново, приятели! За тези, които за първи път виждат видеята ми, да се представя, казвам се Антон Стоянов, адвокат съм от град Бургас. Над 20 години съм адвокат и около 30 съм юрист. Но толкова за моята скромна личност. Сега отново искам да повдигна въпроса за делата съдебните дела с фирмите за бързи кредити. Така наречените фирми за бързи кредити. Това са, както знаете, небанкови финансови институции, които се регистрират, а някои не се регистрират в регистъра на БНБ за предоставяне на такива финансови услуги. Но повода, мотива за днешното ми видео, което ще е може би малко по-дълго от обикновеното, е, че беше ми връчено днес решение с една такава фирма, една от големите бих казал, но която практикува като всички останали, а именно опитва се да заобиколи закона, за да извлече максимална финансова облага. Но нека да видим как ще продължи после това дело, защото сме все още в началото. По-точно това е решение пред първа инстанция, т.е. на ниво районен съд. Може да се обжалва съответно в окръжен съд, но до толкова. Сега, повода за това дело беше заведен от наша страна, тъй като считахме, че самият договор, ако може така да се каже, договор в кавички, тъй като такъв не беше предоставен, т.е. няма договор между страните, поне в писмен вид, но това възниква като правоотношение между моя доверител клиент и съответната фирма за бързи кредити още през 2015 година. Пред мен е решението, ще искам разрешение от вас да ползвам съответно някои утвърдени вече с това решение положение, а именно искам да зачета, че на първо време следва да се има предвид, че моя клиент, т.е. ищеца по делото, е изключил договор 15-та година с въпросната фирма за бързи кредити, която се явява ответник по делото, за сума от 1200 лева. При фиксиран лихвен процент 40,05% и годишен процент на разходите 50,00%. Тоест на максималния и разрешение от закона праг. Сега, съгласно член 1, алинея 2 от договора, заема обаче се обезпечава с поръчителство. На същата дата, моят клиент е сключил договор с друго дружество, което е одобрено от дружеството за бързи кредити, което да бъде гарант, поръчител на моя клиент, за което той трябва да заплати 828 лева. Така, след започване на делото, съответно, тъй като не разполагаме с самия договор, а разполагаме с едно искане за усвояване на сума по тип кредитна линия от октомври 2015 година. Имаме съответно погасителен план и съответно имаме погасителен план между дружеството поръчител и моя клиент. Но, какво се получава? С определение на съда, в първото открито съдебно заседание, по наше искане, на основание член 190 от ГПК, съдът задължава ответното дружество, което е
ответник, а именно дружество за бързи кредити, да представи по делото договора, в кавички, нали, тип кредитна линия, номер еди си кой, изключен между съответното дружество и моя доверител. Както и на основание член 192 от ГПК, пък задължава третото неучастващо по делото лице, а именно дружеството гарант, да представи договора за поръчителство, който е изключен за обезпечаване на кредита за потребителски кредит. Съответно, нито едното, нито другото дружество, т.е. дружеството кредитодател и дружество, което е поръчител, не предоставят такива договори. В открито съдебно заседание, т.е. второто открито заседание по делото, пълномощникът на дружеството ответник заявява, че няма сключен договор между представляваното от него дружество по делото и моя клиент. И че не разполага с такъв договор, тъй като бил от 2015 година и не се пазили досиета за тези договори. Добре. Обаче, съда много правилно определя, че след като е задължил ответното дружество, след като същия ответник е предупреден, че в случай, че не представи изискания договор, съда може да приеме, че същия е изключен с посочените в исковата молба от наша страна параметри, като такъв не е получен от ответника. Съответно беше назначена съдебно-счетоводна експертиза. Вещото лице посочи, че е направено от негова страна искане до ответното дружество за бързи кредити за получаване на справка по договора. И съответно е получил отговор от главния счетоводител на същото дружество, че в счетоводството на дружеството не се съдържат данни за сключването на посочения договор за кредит по кредитна линия номер еди си кой. Освен това, вещото лице, въз основа на всички материали по делото, установява, че с включването на възнаграждението на дружеството поръчител в обхвата на разходите при изчисляване на годишния процент на разходи по процесния кредит, същия годишен процент на разходите се променя от 48,293 хилядни процента на 268%. От 48% на 268%. Това е повече от 6 пъти. Но какво приема съда? С оглед на изложеното в фактическата обстановка, както и съгласно събраните доказателства по делото, като писмени документи, след анализа на същите, съда приема, че поведението на ответника препятстващо възможността за събиране на допуснати и относими доказателства съгласно член 161 от ГПК, приема за доказани твърденията на ИСовата страна, т.е. нашата, факти, а именно, че между страните е бил сключен договор за кредит тип кредитна линия номер кой така, с соченото от ищеца съдържание, а именно договор, по силата на който кредитодателя, т.е. фирмата за бързи кредити, е предоставил на ищеца сума от 1200 лева, при фиксиран лихвен процент 40,05 и годишен процент на разходите 50%, като заема е следвало да бъде обезпечен с поръчителство, като в тази връзка
моят доверител на същата дата е изключил договор с дружество, поръчител, гарантиращо кредита. За което пък това дружество трябва да получи, а съответно пък ищеца, моя доверител, дължи възнаграждение в размер на 828 лева. Предвид всичко това изложено, приема, че между страните е възникнало валидно облигационно правоотношение по договора за потребителски кредит. Съответно, моят доверител е усвоил сумата от 1200 лева. Видно е, че ответното дружество е небанкова финансова институция по смисъла на член 3 от Закона за кредитните институции. И съответно, моя съда приема, че въведеното изискване за предоставяне на обезпечение чрез поръчителство с одобрено от заемодателя срещу заплащане възнаграждение на потребителя от заемателя, т.е. от ищеца, мой доверител, което да се кумулира към погасителните вноски, следва извод, че това води само и единствено до скрито оскъпяване на кредита, което излиза изцяло извън присъщите функции за това. Доколкото се касае за възнаграждение по усвояване и управление на кредита, с тях реално се заобикаля разпоредбата на член 19 алинея 4 от Закона за потребителския кредит, тъй като годишният процент на разходите нарасва от 50% на 268,04%. Освен това, посочването на по-нисък от действителния годишен процент на разходите представлява невярна информация, подвеждаща и следва да се окачестви като нелоялна конкуренция. Именно с това съда приема, че има налице заблуждаваща търговска практика от страна на фирмата кредитодател на основание член 68г, алинея 4 от Закона за защита на потребителите във връзка с член 68 буква Д, алинея 1 от същия закон. Тя подвежда потребителя относно спазването на забраната, която е фиксирана в член 19 алинея 4, а именно да не е повече от 50% този годишен процент на разходите. И по този начин потребителя, т.е. ищеца, моя клиент, не му се позволява да прецени реалните икономически последици от сключването на този договор. Като съответно съда е посочил и редица решения на съдилищата в страната, включително в Бургас, в Пловдив и на Върховния касационен съд. Включително и въззивни дела, т.е. на втора инстанция. Имам предвид. Сега, на следващо място какво приема съда? Поради това, че в договора трябва да е посочено не само цифрово, какъв е годишният процент на общия размер на предоставения кредит, т.е. какво представлява годишният процент на разходите, то трябва изрично и изчерпателно да бъдат посочени, изброени всички разходи, които длъжникът, т.е. ищеца, в случая моя клиент, ще направи и които са отчетени при формирането на този годишен процент. Т.е. в самия договор, какъвто не беше и предоставен в случая, но по принцип трябва в договора да са посочени всички компоненти на този годишен процент на разходите. Той затова се казва на разходите, защото те са няколко разхода. А не само да се посочи 50% и годишния процент. Да, но какво включва този процент? Управление, усвояване и други компоненти.
Значи в този смисъл и трайната съдебна практика. На следващо място, липсата на разбираема и недвусмислена информация в договора по смисъла на член 11, точка 10 от Закона за потребителския кредит е възможно да заблуди средния потребител относно цената и икономическите последици от включването му. Същевременно съдът заявява, посочването на по-нисък от действителния годишен процент на разходите представлява невярна информация относно общите разноски и разходи по кредита и следва да се окачестви като нелоялна и заблуждаваща търговска практика по смисъла на член 6, параграф 1 от директива 2005-29 ЕО. Това от своя страна означава, че клаузата за общия размер на кредита, т.е. на сумата по кредита, която следва да плати потребителя, е неравноправна по смисъла на член 4, параграф 1 от директива 9313 ЕО и влече недействителност на договора за потребителски кредит в цялост, а не в отделни части. В цялост. Следователно, единственият извод, който направи и то правилен съда, е, че процесният договор е недействителен на основание член 22 от Закона за потребителския кредит във връзка с член 26 алинея 1, предложение 1 от Закона за задълженията и договори, т.е. същия е нищожен. Като такъв, съответно трябва във връзка с евентуално неоснователно обогатяване от страна на клиента, той трябва да върне само и единствено сумата по главницата, т.е. 1200 лева. И във връзка с всичко зачетено до тук и изложено по-горе, мотивиран съда реши, признава за установено в отношенията между страните, че сключения между тях договор номер така за кредит, тип кредитна линия от еди си коя дата е недействителен на основание член 22 от Закона за потребителския кредит. Съответно, осъжда фирмата за бързи кредити да заплати съдебно-деловодни разноски по така извършената експертиза отделно, както и да заплати съответното адвокатско възнаграждение. Сега ще видим по-нататък въззивния съд, ако се стигне до такъв, дали ще потвърди това правилно за мен решение или ще го измени, или пък може и да го отмени. Не дай си Боже. Но толкова от мен. Много се радвам на тази моя победа. И не само победа, тя е и за моя клиент. Едно голямо удовлетворение. Така че искам да ви заявя, четете, информирайте се, консултирайте се, за да не бъдете лъгани и да си отстоявате правата. Благодаря ви за вниманието, че ми изслушахте. Крилото на нашата кантора е Закон и справедливост. До скоро! Бъдете живи и здрави!